Браво! Това ли е подаръка? И всъщност хора, Елица е бременна! Напълниха ли? Абе! Здраве! Аз да ги отворя, да се отворя. И реклама. Вау! Кажи отбора, бе! По-скоро единствения позитив е, че Доктор Еглис работа. Цяла вечер само да ти слушам. аз като се опитам да изтега толкова пари, няма да ми пусне нищо. Аз не ги стигна един път. Стой. О, така. Айде. Добър вечер. Те са Мерис. Празнуваме в петък. Не е проблема. Врум, врум! Вром, вром! Опа! Опа! Извинявай. Мамо, без ръце! Българския магазин. Здравейте! Имаме традиция. Всеки път, ако ми премина да видим купуваме нещо. Аз вземам дървени подложки за чаши. Аз вземам една вазичка за малка цигара, да се сложат на масата и една картичка, в която просто ще напиша не знам. Идеално. Нищо няма логика, ама това е целта. Който помни от ноември месец влога. Ето го апартамента. Навсякъде всичко е... Не е мизерия в момента. вече е уютно. Уютно е. И ще й папаме буритота. Буритота. Нали, Мини? А, не. Опа! Мина ще се постригва. Къде беше ти, бе? Елита? Това е единия. Другия е по-назад. Ти се повръща ли? Да. Реално е много добро, просто ура са легави. Да, легаве се. И зади 2 сучища и половина и вече... Тесна, само 2 сушта изядах. Горе-долу толкова. И малкия. Коста там долу. Коста, бе. И малкия. Намираме се в Лего магазина. Лего паспорт. Не видях. Те. Също да. Thank you. Nice. Thank you. Thank you. Трябва да се справя. Ти бъди като хиспанска майка. Чакай, Хиспанска майка бъди през миналия век. Ти сложи зехтина, че Ти трябва да се грижиш за 3 деца едновременно, без мъж до себе си. Отивам да... Отивай да мажеш бързо. Къде ги остави? Влез скъпи, бе. Миришеш, бе. Трябва да скъпиш. А така, хубаво. Къде ще лезиш, бе? Бе, сложила съм пулката. Децата трябва да се прегледат колко пъти, всеки път се прибирам от 12 часа и смени да гледам. Знаеш, отивам банята. Ме писва да живеят този живот. Затварям вратата. Няма моя врата, нямаше пари за врата, нямаше толкова пари. Ако можеш да го оставиш. Няма. Завърши се. Не можем всичките. Не можем всички. Първо точно не знаехме какво става, няма нужда да Да. разбираме. Живота на 20 годишни в Холандия. Пенсионерски живот на 25. Ще набираш ли? Ей! Не съм.
Много яко. Ето е Минчето. Минчето, е тук. Тук дошла Минчето от село. Какво се смееш? Бе, гледай. Това е багаж на 3 души. Цяла пейка за... Ай! Ловки цунки, виждаме се. Ай, виждаме се във Варна! Ай! Румъния. Мина, покажи с notification. А не. България съм. Гледай другите. Hello, event in Romania. Аз нямам път. Аз съм в Холандия. Госпожо, здравейте! Айде, добре дошли в Варна!